В днешния епизод на Тихото готвене с Деси ще ви представим една бърза и лесна рецепта за хумус. Хумуса е сред традиционните разядки на арабската кухня, но той през последните години навлезе в българската кухня и все повече българи предпочитат да го консумират. Много малко от тях обаче се го приготвят в домашни условия. Сега по време на пост хумуса е много добра храна, която хем засища, хем внася разнообразие в ежедневното меню. Ще ви покажа моя вариант на хумус. Като за целта слагаме 2 скилитки чесън, 300 грама нахут, нахута е сварен и е от консерва. Може да си вземете суров нахут, който обаче означава, че преди това трябва да го киснете няколко часа, след което да го сварите и чак след това може да го приготвите за направата на хумуса. За да улесним този процес, използваме готов нахут, който е минал през нужната обработка. Сега ще добавим и 2 супени лъжици сусамов тахан. Ще изцедим 2 супени лъжици лимон. Не прекалявайте с киселината. Тук падна една ядка. След което трябва да прибавим 4 супени лъжици зехтин. Хумуса е станал чудесен. Има много приятен аромат на чесън. Не прекалявайте и с него. Лимона също предава добра киселинност. Ако прецените, че ви е малко по невкусен, т.е. ако имате нужда от сол, може да добавите една щипка. Сега ще сервираме готовия хумус. Избирайте сорт, който на вас ви харесва. Аз ще използвам тази купа и ще сложа част от разядката в една касерола. Съм запържила много малко олио с червен пипер. Още е топло, с което ще залеем хумуса. Ако имате нар, може да аранжирате с зърна от нар отгоре и тази разядка върви чудесно с арабски питки или с обикновен препечен хляб. Добър апетит! За още интересни рецепти ми последвайте в Instagram, страницата във Facebook и се абонирайте за канала Тихото готвене с Деси. Очакваме и вашите коментари.